Всяк сутрин продължава. В студиото е климатологът Георги Рачев. С него ще си поговорим за топлото време. Защо 2016 година ще бъде най-топлата година? Въобще ставаме свидетели на пролетни температури. Както видяхме в прегледа на печата, всички се забавляват и правят своя празник за сетивата. Дойде ли пролетта по-рано? С този въпрос започваме разговора с климатолога, доцента Георги Рачев. Добро утро. Добро утро. Дойде имаше ли пролетта? Да, имаше няколко въпроса. Почваме дойде ли пролетта. През феврари месец почти на няколко години идва пролетта, защото феврари месец е такъв месец, в който има и много ниски температури, и много високи температури. Март месец е следващия месец, който има още по-голям дисонанс. Миналата година, искам да напомня на зрителите, на 8 март, Родопите осъмнаха с снежна покривка от порядъка на 60-70 см. Имаше преспи по 2, по 4 метра, след което стана отново топло. Така че това, което виждаме навън, не е нещо изключително. Това може да се случи на няколко години. Такива години са били 1957, 58, 77 година. Аз си спомням, бях юноша бледен, както се пееше в песента. Христо Кидиков ли беше това? Нещо подобно. Отивах в университета по къс ръкав. 2004 по този начин се развиха нещата. Общо взето, феврари месец оправдава дългосрочната прогноза. Ще бъде доста по-топъл от обикновеното. И от тук искам да кажа, че докато при нас е топло, най-топло е на Балканския полуостров. Гърция, България, Егейското крайбрежие на Турция. В останалата част на Европа е хладно, студено. Западна Европа е също доста хладно за сезона. По принцип има нещо подобно, да го обясним на зрителите, като кобилица. Когато над България е топло, над Западна Европа се спуска студ и обратното. Не случайно в Испания сега е доста хладно и този студен въздух достигна дори до Марокко, където в Атласките планини превалява сняг. Това са много високи планини. Обикновено през година там си вали доста обилен сняг. Не е нещо неестествено. По-малко вероятното или по-трудно случващото се са такива високи температури, каквито бяха вчера. Наистина вчера се отбелязаха няколко рекорда. Днеска очакваме официално да бъдат така обявени. София подобри своя рекорд, който в зависимост от периода, за който се гледат нещата, беше 21 градуса и 6 десети или точно 22 градуса. Вчера отчетохме 22 градуса и 2 десети, а на летището температурата достигна 23 градуса. Това са си наистина пролетните виждаме температури. Виждаме отзад, между другото, да. И картите. Тук е момента да кажа, че пък юноша Беледен беше на Бисер Киров, между другото. Сега се сети. Да. Той затова и оттам идва. Аз не исках така в ефир да правим спор, нали? Да. Да, ето е България. Ето е България. И ние се намираме в топлия сектор. Ето от юг се изнася топъл въздух през Гърция и през Егейско море над България. Ние се намираме в топлия сектор на този циклон, средиземноморски циклон Вержини. Така го чета аз. И това нещо се повтаря вече от 3-4 дни. Потока е много силен, постоянен. На Мусала вчера са измерили скорости на вятъра от порядъка на 150, 160 до 180 метра в секунда. Много топъл въздух. Единственото място, което има отрицателна температура, това е връх Мусала. Дори малко след това ще погледнем и следващите карти. Този топъл въздух, който ще се запази и днес, след което циклона ще се изтегли в източна посока и на негово място ще дойде сравнително по-хладен въздух, обославя възможността днеска да наблюдаем още температурни рекорди. На много вчера в Плевен има отчетени 26 градуса и половина, Червен бряг 26 градуса. Тоест, това са онези места, където освен топлия въздух, който заема цялата тропосфера, целият долен слой на атмосферата, имаме и фьон. Фьона, това е един изключително силен поривис и топъл вятър. Това е погледа орлово око от може би така както сте го дали тук, това е Австралия. В момента отиваме малко към Европа.
някъде от повече от 10 000 км височина. Ето е Африка и сега бавно на север. Ето тук, това са Алпите. Стоп, ето ги Алпите. А България се намира ето в този топъл език, който се вижда тук. Това е топлия въздух, който идва от Либия и от Египет. Директен внос. Направо през Средиземно море идва при нас. И този топъл въздух, когато стигне планинска преграда, а това са Стара планина, Витоша, Рила, този въздух се издига динамично във височина, част от влагата пада във вид на валеж и от другата страна на планината, т.е. северните склонове на планината, той се спуска като много силен топъл и сух вятър. Този фьон може да скоростта му понякога достига 20-25 метра в секунда. Вчера в полите на Витоша хората усетиха тази скорост, защото той достига до 70 км в час. Този вятър, понеже е много топъл и сух, ако имаше снежна покривка, щеше да я унищожи буквално за един ден. Факт е, че няма снежна покривка, част от неговата топлина няма къде другаде да отиде, освен да се затопля въздуха. В резултат на което се получиха и тези високи температури. Ето е България. Ето е България. Така. Ето е тук, където се виждат тези 12 градуса. Това са температурите на височина 1,5 км. Много интересна карта, която много често я употребяваме, защото тя елиминира постилащата повърхнина. Разликата, която дава постилащата повърхнина в температурите. Тоест, това е температурата в ниската свободна атмосфера. И се вижда. Ето го студения въздух, който през Испания отива в Атласките планини и където образува този снеговалеж и валежа от и снежна покривка. А ето го този, ние го наричаме гребен на топлина. Ето е топлия въздух, който нахлува над целия Балкански полуостров. И ние сме най-топлото място в момента на цяла Европа. Всичкото това... Първенци сме във всяко едно отношение. Директен внос от Либия, нали? Либия и от Египет. И Египет, просто да. На юг. Ето го, тук е Тобрук, Александрия. Ето го този пренос, който е към Европа. Впоследствие това нещо ще се изнесе в източна посока и този по-студен въздух, което е отцветено, ето е нулата, е с дебелата черта, всичко, което е в синьо, вече е с под 0 градуса, този въздух ще нахлуе в България някъде в четвъртък. Както се казва, отворете своя прозорец, Кайро ще дойде директно. Да, може и така да се каже, но захлаждането няма да бъде толкова осезателно, както го очаквахме преди една седмица. По-хладничко или по-скоро нормалните за сезона температури ги очакваме след 25 феврари. До тогава няма да има такива екстремни... Ето тогава си му е времето, да, нали? Да, тогава си му е времето. Няма да има такива екстремни температури, но въпреки всичко ще остане топло за сезона. По всяка вероятност, ако се сбъднат средносрочните и краткосрочните прогнози, феврари ще го изпратим към много топъл месец. И ако колегите дадат следващата карта, ще видим вече температурите, които днес се очакват, евентуално. Днес също ще бъде много топло. Да, би трябвало да стане по-топло, дори малко по-топло вчера. Ето е България. Ето го Черно море, което малко е в жълто, по-хладно като вода. Ето е България. Почти цяла източна България и североизточна България е обзета от линията 20 градуса. Той ще бъде по-топло от 20 градуса, като естествено не може да се отбележат онези малки точици на север от планините, като например София, които са изключително чувствителни на този топъл, силен и поривист вятър фьона. Това са температурите, виждате Гърция, Егейското крайбрежие и България от цяла Европа, и Атлантически океан ще бъдат с такава висока температура. На цялата карта няма нищо, а в онзи край се вижда този студен въздух на 14 феврари, деня на влюбените в Нью-Йорк. Беше Трифон минус... Зарезан. За тях. Да, за нас и беше и Трифон Зарезан, и другия католически празник. Там беше минус 15 градуса. И това е отговора на първия въпрос. Дали 2016 година ще се окаже по-топла от 2015? 2014 беше най-топлата година, откакто въобще съществуват метеорологични наблюдения. 2015 твърдо с 0,1
80 приблизително за цялата Земя. И Ел Ниньо, това климатично явление, което е характерно за екваториалната част на Тихия океан, източната му част, ако Ел Ниньо успее да се задържи с тези положителни аномалии на температурата до към април месец, май месец, има много голяма вероятност това да повиши общата температура на Земята и 2016 да бъде следващия рекорд. Три последователни години. Какво виждаме? Това е март месец. Червен. Март месец 2016 година. Това е прогнозата на НОА по отношение средномесечната температура. Аномалията. Тук аномалията... ми малко като швейцарското знаме с този кръст. Да, има нещо такова. Цяла Европа, поне прогнозата за сега от тук, визията за март месец за Балканския полуостров, температурите да бъдат с около 1 градус по-високи от средностатистическото за периода 60-90 година. Това не трябва да плаши хората. Ние се намираме в период от изменение на климата или при който се отбелязват малко по-високи температури. Сега като стане 20-та година, а това буквално ще бъде тук утре, други ден, след няколко години, тогава средното ще се промени и същата тази ситуация, но 2021 година ще бъде с нулев или дори с отрицателен знак, защото ще се включат тези най-топли години, които са между 90-та и 2020 година. Но така или иначе, очаква ни един интересен мартенски месец, малко по-топъл. За сега... Предлагам ви да седнем да си поговорим по-обстойно. Значи, общо взето това, което разбирам, Фионе вятъра, като италиански нападател, така разбунва духовете така на Балканите. Добре, обаче в САЩ нещата са доста притеснителни. Минусови температури в Съединените американски щати, Боливия. Аз американците не ги мисля много. Много те се справят при всякакви ситуации. Миналата година зимата ги връхлетяха 6 много силни снежни бури. Тази година са само 2 за сега. Но това не попречи Нью-Йорк да бъде затворен за един ден. Буквално затворен за един ден. Как да не ги мислиме при минус 40 градуса? Минус 40 градуса е по-на-север. Това е над Хъдзановия залив в Канада, където тези минус 40 градуса се приемат като нещо нормално. А ако стане минус 10 или плюс 1 градуса, вече това е ненормално. Съвсем естествено, там в Канада, в Централна Канада, това са тези ниски температури, които са пък изключително благоприятни, защото всичките водни площи замръзват и стават прекрасни пътища за зимата. А основният транспорт и основните доставки там се осъществяват през зимата. През лятото всичко това, като се размекне, просто няма как да се движи нищо отгоре. Това е пък сезона, в когато те почиват. Сега е жизненно необходимо да бъдат тези ниски температури, за да могат да се доставят до всички градове това, което е необходимо. Особено тези, които са по-на север. Изменя се времето. Климатът не е никога бил стационарен. За да се каже, че се изменя климата, ни трябва доста по-продължителен период. А че ние се намираме в един период на малко по-високи температури, както регионални, така и глобални, е нещо напълно естествено и нормално. Въпросът е, че ние станахме по-чувствителни. Ние възприемаме всяко едно дребно изменение на времето, за както реагират жените, така и ни очаква и март месец. То доста непредвидим е март месец, защото... Усещаме го по ставите, по бузите. Да, и по държането, и по самочувствието на хората. Измененията са много големи. Може да бъде и доста топло, може да бъде и доста студено. И това нещо се сменя много бързо и много често. В резултат на което и се отразява върху самочувствието на човек. Съвсем нормално. Чисто психологически. Чисто психологически. Въпросът е, че този пък фион, защото не може всичко да е само лошо. Няма такова нещо или само добро. Само добро, знаем, че са диктаторите, които обикновено печелят изборите с 100-120% подадени гласове. Фионът изчисти България. Този мръсен въздух и не случайно днешната преса е пълна с препратки от един доклад, в който се казва, че годишно в света в резултат на мръсния въздух
преждевременно, наблягам на думата преждевременно, умират 5 милиона души. Те не умират пряко от мръсния въздух, а мръсният въздух или нечистият въздух е спусъчният механизъм за доразвитието на различни белодробни сърдечно-съдови заболявания, които ескалират, провокират развитието на болестта и обикновено се стига до фатален край. За съжаление и при нас е така. Това, което откривам, затоплянето продължава. Максимални температури достигат до 27-28 градуса. Днес преносът на топли въздушни маси идва от юг-югозапад. Ще продължи и температурите ще се повишават още. Това, което между другото и ние казахме. Не знам дали ще стигна 28 градуса. Това ще бъде като крещендо, като крайна такава стойност. Но по всяка вероятност 25-26 градуса ще се случат. Съчетание на няколко фактора трябва да има, за да може да се достигна до такива екстремни температури. Единия беше на лице, показахме го преди малко, вече от 3 дни, а ако се е този южен пренос над България, ако подсетя зрителите, на 2 и 3 феврари също имаше една доста добра и топла вълна. От тогава температурите не са падали, кой знае колко съществено, което унищожи снежната покривка и цялата тая топлина отива само и единствено малко за изпарение от повърхността и за дотопляне на въздуха. В крайна сметка да се радваме на топлото време. Със сигурност днес ще има хора в Бургас, Варна, които отново ще отидат да се изкъпят. Да, разбира се. Там температурите при всички положения ще стигнат 21-22 градуса, каквито бяха и вчера. И при температура на морската вода не съм сигурен, но може би е някъде към 10 градуса, така че на крайчица може спокойно човек да се изкъпе. Няма никакъв проблем, но за оздравително въздушни слънчеви бани аз не виждам никакъв проблем да се намерят на брега на морето. Крайна сметка, който иска, може да го направи. Да. Топлото време ще бъде сред нас по-дълго време, нали? Да. Поне до края на февруари. До към 25-ти, след което бавничко ще се пребере в нормалното русло и ще бъдат температурите от порядъка на между 8 и 11 градуса максималните през... В крайна сметка, това, което ме интересува, дали ще видим отново снежни покривки, дали ще има работа за снегорините или ще видим повече дъжд. Много труден въпрос. Много труден въпрос. За сега не би трябвало март месец да се прояви с такива обилни снеговалежи, каквито бяха миналата година. Но това са вече дългосрочни прогнози. На прогнозата на снеговалеж е много трудна да се осъществи повече за време една седмица напред. Нека да дойде началото на март месец, тогава визията все пак сме средата на февруари. Нека да дойде края на февруари, началото на март и нашата визия ще стане много по-конкретна. И няма така да се гъна в отговорите, ами ще видиме, може би. Няма как. Ако знаеше някой точно, щеше да го каже веднага. А и зрителите не трябва да бъдат слъгани и заблуждавани. В крайна сметка Европа се присъединява към глобалното затопляне. Няма къде да ходи. Тя е вътре. Времето вътре, да. Е в нас и то и ние сме в него. То нас обръща. И ние него, казал кой е апостолът, повтаряме си го непрекъснато и то важи в пълна сила за метеорологичното време. Добре, в крайна сметка глобалното затопляне не е нещо лошо. То е, както се казва, очаквано, през годините се случва. Имало е и други периоди на топло време. Не знае защо се експлоатира. Тоест, по-скоро аз знам много добре защо се експлоатира тези крайни прояви на времето. Затоплянето на времето не вещае непрекъснато и само тотални катаклизми. Катаклизмите са природни, ние обитаваме цялата Земя, населили сме почти всичко, каквото има за население, на населедба. За населяване. Населяване, в резултат на което и най-малкото изменение, това за което си говорихме преди малко, води до много сериозни материални щети. И оттам ние си създавам впечатлението, че времето непрекъснато става по-лошо и по-лошо. А общо взето изследванията показват, че самата проява на метеорологичните явления и на климатичните вече за по-голям период от време не се увеличила честотата им. Просто ние сме станали по-богати, по-сити, по-задоволени, в резултат на което
Когато имаме загуби, ги търпиме с по-голяма чувствителност. Искам да ви попитам, понеже започнаха превантивно в 6 общини да пръскат срещу зика, тигровите комари, дали популацията на техните яйца и всъщност на насекомите няма да започне малко по-рано, които пък всъщност са приносители на тези вируси? Усмихнах се, защото сега поредната преекспонация на тигровите комари, които пренасят зика. Зика е известна още от края на 40-те години на миналия век. Това не е нещо ново. Сега може при съответната популация, при развитието на човечеството да има вече други отражения, но мисля, че се преекспонира цялата тази история, защото от години се знае за зика и е много интересно да се даде реална представа дали това е пандемия, дали засяга страшно много хора и до каква степен този комар може да обитава нашите територии. Вярно е, че през лятото не може да стигне и до България, но колко може той да се развие, колко може да бъде неговата популация. Така че затова най-добре е да си кажат думата докторите, без нито да преекспонират, нито да омалуважават проблем. Предлагам ви за финал да видим една снимка, която наистина си заслужава. В времето на нашия разговор стана дума, че днес със сигурност ще има хора, които ще отидат и до морето. Снимката е повече от изкушаваща, така че ако имате време, използвайте го и минете и през плажа. Ако има работещо капаче, също така се позабавляйте. Следват новини, след което отново се връщаме в студиото на всяка сутрин. Предстоят интересни разговори. Темата за вотът на недоверие, политически ли са мотивите и как всъщност ще бъде извадена от тежката кома здравеопазването, ще разберем в разговор с нашите зрители. Останете с нас.